Вчера Бог ме насърчи много. Знаете ли с какво? Той ми показа. Вижте, има две страни, има човешката и Божията. И Господ Исус Христос винаги е на нашата страна. Представете си. Той не стои от страната на Бога, той стои от нашата страна. Той стана нашия застъпник. Той стана нашия представител. Той стана нашия ходатай. Иначе отдавна да сме мъртви. Всеки един път, когато раздразним Отец Исус, застава пред Него и показва раните си. И той казва: Отче, аз умрях за това. Дай им още един шанс. Покажи милост. А ние въобще не осъзнаваме. Въобще не осъзнаваме какво се случва. А той постоянно се застъпва, но до кога ще продължава това нещо? До кога ще продължава? Помислете си. Помисли си, готов ли си за вечността? Готов ли си да срещнеш Господа? И ако някой каже: да, готов съм. На базата на какво си готов?